номер 2 за работа в Гьоте институт, библиотеката. Сега ще видим как ще премине този път. Аз отново не успях да си взема нужните неща от Гьоте институт. Затова ще ходя някъде другаде да уча. Сега отивам до Коста, там ще чета, ще уча, ще пиша и после ще ви покажа как аз съм кандидатствала по Еразъм програма, какви неща са ви необходими, как се развива самото кандидатстване във времето, защото то не е само един ден и мисля, че ще бъде доста полезно видео за вас. Четах в кафето и сега отивам към работата. Здравейте! Аз вече се намирам на моето работно място, където е доста по-тихо и по-спокойно. Дойдох малко по-рано и ще имам достатъчно време да ви разкажа малко повече за Еразъм програмата, в която аз участвам. Първо ще ви покажа задължителната информация, която трябва да знаете от сайта на Еразъм Плюс програмите, а после ще ви дам и някои съвети от мен. Нека отворим заедно сега сайта на Еразъм Софийски университет. Изписвам СУ Еразъм и ми се появява на първо място страницата на Еразъм Плюс. Веднага ни се отваря началното меню, където са публикувани всички новости по конкурсите. Тук е много важно да кажа, че трябва много ясно да определите за какво точно искате да кандидатствате в самото начало, защото има различни възможности. Аз избрах Еразъм плюс мобилно с цел обучение. И ето тук отварям информационната карта. В нея всичко много добре е описано, всяка стъпка една след друга, но това, което искам да обърна повече внимание, са партниращите университети, които са записани в таблица по всеки факултет на Софийския университет. Също преди да кандидатствате е хубаво да се запознаете с месечния грант. Грантът не е стипендия и не покрива изцяло вашия престой, затова в началото ще трябва да разчитате на собствени средства. Следва и най-важната част, а именно документите за кандидатстване. Задължително ще трябва да попълните заявлението, а него може да откриете на две места в сайта, както в информационната карта, така и на страничката на кандидатстването. Трябва да свалите заявлението, да попълните нужните данни. Имате право на 3 желания. Това означава да изберете 3 университета, които си партнират точно с вашият факултет. Препоръчително е да напишете 3 желания, тъй като така се увеличава вашият шанс да попаднете в желаният университет. Вторият файл, който ще трябва да изпратите, е CV, стандартно CV. Също така ще трябва да предоставите PDF файл на уверението ви за среден успех до момента на кандидатстване. И на последно, но не и по важност място, е сертификат за владеенето на езика. Още едно нещо, което забравих да спомена по-рано, е да спазвате сроковете на кандидатстването. В противен случай вашата кандидатура няма да бъде изпратена към партниращия университет. Ако сте попълнили заявлението
подписали сте го, направили сте го в PDF формат и сте го изпратили заедно с вашето CV, уверението за среден успех, издадено от отдел студенти на вашия факултет и сертификат за владеене на езика към университета, в който кандидатствате, ще получите потвърждаващ имейл от Еразъм. След като го получите, в него ще бъде описан вашият идентификационен номер, а с него ще може да проверите резултатите. На определена от Еразъм плюс мобилност дата ще бъдат публикувани резултатите в сайта на Еразъм. Там ще може да отворите една таблица и под всеки факултет на Софийския университет ще бъдат публикувани идентификационните номера на одобрените кандидати. Това означава, че вашата кандидатура продължава напред. Тя ще бъде изпратена към партниращия университет, в който вие кандидатствате за семестър по Еразъм плюс мобилност, и в рамките на до 2 седмици партниращия университет, към който вие кандидатствате, ще върне обратна връзка по имейл. Тук също така е много важно да спомена, че в заявлението, което изпращате за кандидатстване, трябва да дадете вашият студентски имейл. И говоря за имейла, който ви предоставя Софийски университет. Говоря само за него, тъй като аз съм кандидатствала от Софийски университет. На този университетски имейл ще ви бъде върнат отговор от университета, към който вие кандидатствате за Еразъм плюс мобилност, като в него ще видите нужната информация за продължаването на кандидатстването. Сега аз съм на този етап от кандидатстването по Еразъм плюс мобилност, а когато имам повече информация за остатъка от времето и как точно се развива нататък кандидатстването, ще добавя още информация. Бъдете активни. Отворете сайта, ориентирайте се в него. Ако сте студент с специални образователни потребности, има отделна страница за такива случаи. Може да разгледате какви са изискванията и помощите към такива студенти, а може да се обърнете и към Университетския център за подпомагане на студенти с специални образователни потребности. Друго важно нещо, което може да потърсите сами, е координаторите. Има два вида: отдел международно сътрудничество. Тези координатори отговарят за кандидатстването в определената държава, която сте избрали. А също така има и факултетни координатори към Еразъм. Те отговарят конкретно за специалностите в всеки един факултет на Софийския университет и можете да се свържете с тях чрез имейл. Проверявайте имейлите си. Много студенти нямат този навик, но ако сте кандидатствали по Еразъм плюс мобилност с цел обучение, със сигурност партниращия университет ще се свърже с вас именно по този имейл. А ако още не сте го активирали, много лесно може да го направите през системата на Софийския университет. Посетете сайта на университета, в който кандидатствате. Моето първо желание беше Виенския университет и в него ме приеха. Точно за това, след като видях идентификационния си номер от резултатите на Еразъм, веднага отворих сайта и на университета във Виена, където подробно е написано всичко относно кандидатстването по Еразъм програма и също така следването в Виенския университет. И както може би забелязахте, има отделна секция за живота във Виена, което доста улеснява при съставянето на бюджет. И
приятели, това беше от мен за днешното видео. Надявам се информацията да е полезна и да съм могла да ви помогна. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да оставите палец нагоре и да се абонирате за моя канал. Благодаря за гледането и до нови срещи!